Националният идеал на България от 19 век включва териториите на Мизия, Тракия и Македония. Но какво е Мизия? Мизия е област и провинция на Римската империя. Тя граничи на юг с планинската верига Хемус или Стара планина, на север с Иструм или Дунав, на запад с реките Дрина и Сава, на изток с Севскински понт или Черно море. Мизия се намира почти изцяло на територията на днешните държави България и Сърбия. Покорена е от римляните в периода 15-29 година. До 44-45 година тя не е самостоятелна провинция, а заедно с Македония образува обща провинция с два римски легиона, управлявана с декрети на римския император. Много скоро населението е привлечено като федерати на империята. Тези федерати са главно колонисти от местното население и от съседния Тракосарматски масив. Провинциите около Дунав са главният източник за войници на Рим. Хората извън границите на империята, варварите, са привличани и наемани на римска служба. Йорданес, писал за големия римски военачалник и консул Флавий Аеций, роден в Доросторум, че е от земите на храбрите Мизи. В провинция Мизия от Никополис ад Иструм бил роден и епископ Вулфила, известен с това, че превежда Библията от гръцки на готски. Римляните покорили тук Мизи, но ги нарекли Вулгарис. Свети Иероним, който живял в 4 век, написал: Мизия, това е България. Но защо нарича Мизия България? Или това са различни имена на една и съща територия? Вулгус и Волгус са различни дублетни форми и употребявани за народ или множество. Нещо, което е свързано с по-старата представа за многобройните мирмодонци. Сенека Млади употребява Вулгария в смисъла на позната. През средновековието латинските букви за звука ВА не са се различавали помежду си. Гръцката буква БЕТА се поставя за звука ВА или и двете заедно, пояснено от Паисий Хилендарски. Старата гръцка фонетика БОЛГАРИС следва същата логика. Например, Евгений Вулгарис, който е централна фигура на гръцкото национално възраждане и борец за запазване на ортодоксалната вяра, бил наричан българина. Пряк наследник на протобългарския език е съвременния осетински. На осетински език думата българун означава име на крайбрежието или крайбрежен. Например, на осетинският език изказването «Онази държава се намира на морският бряг» е «Уцебеста из денджа за българун». Дали има объркване? Мизия, това е общо достъпна земя или жителите й са били крайбрежни? Епископ Йоан от Никио е автор на хроника от 7 век, известна от етиопския превод през 1602 година, в която той кръщава провинция Мизия с името България. Йоан от Никио описва сраженията през 513 година на Виталиан с военачалника на император Анастасий Кирил. Жителите на Мизия помолили родения в Залдаба Виталиан, който бил главнокомандващ на ромейската армия, но и син на Патрикиол, водачът на федератите в Мизия, която Иероним нарича просто България, да потегли срещу безбожния Анастасий, за да освободи заточените владици. Срещу него император Анастасий е изпратил по море от към Одесус военачалника Кирил. Сражението станало между Залдаба и Одесус. Свети Теофан изповедник смятал българите за федерати на източната Римска империя в Мизия. Той съобщава в своята хронография от 8 век. В тази година Виталиан, завладявайки цяла Тракия, Скития и Мизия, с помощта на множество хуни и българи, покорил Анхиало и Одесус и като поразил Кирил, тракийският стратилат опустошил всичко и дошъл до самия Константинопол.
Задаването на това название е сведението от Михаил Атилият, мизите на които било дадено название българи като собствено име. Лъв Дякон нарича мизийското население с името на вожда му Булгарус. За Йоан Геометър и по хрониката на Константин Манаси, българските племена, които правят в Мизия своя държава през 5 век, са федерати. Блазиус Клайнер пише: по това време българите получават от Анастасий България. Дали хронистите харесват древните времена на величие на Римската империя и за това упорито употребяват номинациите Мизи и Мизия, или българите са живели в Мизия преди тя да се казва България? Може би за това Христофор Жефарович пише в своята стематография от 1741 година: Мизия, Ожие, България. Това твърдение повдига въпросът: кои са градовете в провинция Мизия? В крайдунавските територии преди първи век изобщо не са съществували градове. Около лагерите на граничните легиони възникнали поселищата Ратария, Нове и Доросторум, където през 106 година след Христа римляните настанили тук своя 11-ти Клавдиев легион. Повечето населени места обаче нямали официален градски статут. В земите на север от Хемус император Траян изградил града Никополис ад Иструм и пътят до Маркианопол и Одесус. В началото на 6 век Прокопий Кесарийски нееднократно отбелязва, че Юстиниан дарявал цели области от империята на варварите, т.е. на чужденците. Всички градове от Мизия, Ратария, Бонония, Аекус, Доросторум, Абритус, Маркианопол и Тропеум Траяни били населени с българи и получили нови имена. Мизия става арена на опустошителни варварски нашествия от север. От 1026 до 1056 година множество печенеги нахлуват и опустошават. Константин Порфирогент писал: от Дунав те пристъпили към Констанца, а оттам към Варна. През 1032 година печенегите преминали по замръзналия Дунав, разорили Мизия и се изтеглили, а през 1034 те успели да разорят освен Мизия и Македония, части от Тракия, като стигнали до Солун. През 1035 и 1036 година печенегите предприели нови нахлувания и отново разорили Паристрион, а през 1040 година и Тракия. Страшен бич постигнал тогава при дунавските земи. В продължение на 6 години те били театър на най-жестока борба с печенегите. През 1048 година войски на хан Тирах нахлули в Паристрион и го опустошили. Около 1050 година той успял да изгради голям племенен съюз, обхващащ левобережна Украина на запад от Днепър, както Молдова и Влашко. През 1054 година между хановете Тирах и Кеген избухнала война. Хан Тирах бил подкрепен от 11 рода, а хан Кеген от 2. Кеген нахлул в Мизия с 80 000 войска и през 1055 година поискал от император Константин IX да се засели с хората си като федерат. Императорът приел. Въпреки това хан Тирах решил да нападне и през зимата на 1056 година огромна печенежка армия преминала по леда на Дунав и нахлула в Паристрион. През лятото на същата година, след боледуване на армията, боеспособността изпаднала главоломно. Това дало възможност на местните сили на ромеи и българи да нападнат хана и да му нанесат унищожително поражение. Печенегите капитулирали безусловно и много от тях били разселени в Софийско, Нишко и Овче поле, както и в Централна Македония. През 1064 година огромна маса узи се стоварила върху Мизия. Те я разорили и се заселили там. След това продължили на юг, опустошавайки Тракия и Македония, достигайки до Солун.
Узите награбили невероятни количества плячка, но за тяхно нещастие зимата дошла рано и се случила необичайно тежка. Огромен брой от тях умрели от болести и глад. Една част от армията останала в Мизия, а другите били разселени от императора. От този момент румеите приемат мнението, че техните земи са Дохемос, а Мизия и Паристрион са земи, служащи за буфер между тях и варварите. Този, който отново открива Мизия и нейният най-красив град Мизионис през 12 век, е Абу Абдулла Мухамед ибн Ал-Шериф Ал-Идриси. Роден през 1099 година в Селта, Марокко, той прекарва няколко години в пътуване, покриващи държави на Средиземно море, от Лисабон до Дамаск. Пътува сам и за разлика от много други араби от времето си е бил във Франция и Англия, както и в Централна Азия и Константинопол. През 1038 година Палермо става сцена на необикновена среща между християнски владетел и мюсюлманска наука. Монархът е Роджер II, крал на Сицилия, а гостът е арабският географ Ал-Идриси. Роджер му става покровител и основава академия, след като забелязали, че географските произведения са пълни с несъответствия и пропуски, двамата решили да се впуснат в оригинални научни изследвания. Арабската картография никога не е скъсвала с гръцките традиции, представлявани от Клавдий Птоломей, живял в Александрия в средата на II век. Основното му съчинение, чийто арабски превод е известен като Алмагест, се пази в мюсюлманския свят. Това е наръчникът на зодиакалните знаци. Но ако Птоломеевите карти, намерени в гръцките ръкописи, са съществували по това време, те биха намерили място в картографията на Идриси. А може би той е знал за тях и е предпочел да ги игнорира. През 1154 година, няколко седмици преди смъртта на Роджер, ръкописите на книгата на латински и арабски са завършени, заедно с правоъгълна карта, на която са изготвени 70 листа и с малка кръгла карта на света. Картата на Идриси е под формата на сребърен диск, вероятно с големина 3,5 на 1,5 метра, съставена от чисто сребро, с тегло приблизително 400 кг. През 1160 година сицилианските барони вдигат въстание. В двореца те изгарят държавните архиви, включително новата версия на латински. В същото време сребърната сфера е нарязана и стопена. Според арабски източници, Идриси съставя и друг текст с по-подробна карта през 1161 година. Докато първата книга е озаглавена «Забавления за онзи, който желая да пропътува земята», то втората е «Градините на човечеството и забавления за душата». Въпреки, че втората работа не е запазена, е оцеляла съкратена версия, препис от 1192 година. Тази книга се състои от 73 карти под формата на атлас, който сега е известен като Малкият Идриси. Има съществена разлика между двете версии от 1154 и от 1192 година. Последната е малка и съдържа по-малко имена. Арабският текст на книгата на Роджер е публикуван в Рим от Медичите през 1592 година. Първият превод е публикуван в Рим през 1619 година в много съкратен вид и не е известно дори и името на преводача. Дешифрирането се е правило много трудно по арабския метод с пропускането на гласни, когато са се изписвали имена. Следователно голям брой имена не могат да се предадат точно. Тъй като Идриси използва географията на Птоломей, която на свой ред описва света според римската номинация, е възможно да е копирал механично провинция Мизия. Има ли тогава град Мизионис? И дали не става въпрос за Мизия?
През 1962 година на възвишението 7 км югозападно от град Търговище по пътя София-Варна, където се намира местността Калето, започват археологически разкопки. Освен крепостта на хълма, в близката околност се намират мраморни колони от монументални сгради, каменна пластика, изобилна римска керамика и средновековни некрополи. През 1972 година разкопките са прекратени по неизвестни причини. Подновени са едва през 2004 година. Общата площ на града е била между 400 и 600 декара. Разкопките установяват следи от късноримска масивна крепостна стена от 6-7 век. До сега са разкрити 3 храма и 2 жилища. Единият е сграда дълга 34 и широка 10,5 метра. Зидовете са дебели до метър и са градени от местен ломен камък. За лицевите страни са използвани едри и правилно оформени блокове. Новооткритият храм прилича на епископска катедрала. Това личи от синтрона за архиереите. Под пода на алтара пък се открива тайник, в който били пазени мощите на светец. Във вътрешността се откриват 2 колонади от по 5 колони. Запазените им бази са изработени от бял и мек варовик, какъвто не се среща в околността. Потовите са покрити с тухли, върху които майсторите са направили украса с пръсти, докато глината още е била влажна.
откритите във вътрешността на църквата монети на румейски императори Анастаси, Юстиниан I, Юстин II и София показват, че тя е създадена през 5-6 век. Златна монета на Андроник II с Михаил IX, както и множество бронзови монети от периода 12-14 век, също и няколко сребърни монети на българските царе Йоан Асен II, Йоан Шишман, Йоан Александър и монета на Мурад I, потвърждават периода на загиването на града през 1388-1389 година. Ако градът е възникнал в края на 5 век върху по-ранно селище, то той е достроен при император Юстиниан. Освен всичко друго, останките около търговище приличат на Виталияновото поселище Залдаба. С стратегическото си положение, използващо естествения релеф, крепостта е била пътна станция, която пази Дервенския проход от двете страни, по който минава най-краткият път от Никополис ад Иструм към някогашните големи градове Маркианопол и Одесос. На какво мнение е бил основоположникът на българската археология Карел Шкорпил, след като не е удостоил с вниманието си тези останки около търговище? Ако останките са от град, датиран в 5 век, то липсва каквото и да е описание по-късно, дори под друго име. Откритите монети от 13-14 век задават още повече въпроси. Защо крепостта, пазеща Дервенския проход, е в пряка връзка с линията на платото между двете стари столици Преслав Плиска с Мадара и столицата на Второто българско царство Търново? Още от 11 век крепостта би трябвало да играе изключително важна роля в отбраната. Дали не е била разрушена тогава? Загадката около изгубения град остава нерешена. –